Аз съм Боби и днес с вас ще отваряме мегабокс на Panini Select 2023-2024. Надяваме се на нещо интересно. В предните видеа имаше добри попадения, така че днес ще видим какво ще отворим. Мегабоксът е 10 карти, 6 пака, търсим автограф или някой от паралелите. Мисля, че имаше по 2 гарантирани паралела на пакет. Сега ще видим като ги отворим. Започваме с Висшата лига. Започваме с първият пак. Арнаут Данджума. Евертън. Райан Ейт-Нори. Елиджа Адебайо за Лутън. Морган Роджерс, руки. Много добре. Астън Вила. Александър Исак за Нюкасъл Юнайтед. Марио Лемина. Тук има нещо интересно. Някакъв Бернардо Силва. Това е рефрактор. Ред Крак Айс на Хюн Мин Сон. Джеймс Трафорд за Бърнли. Руки. И това е Select Stars Антони. Манчестър Юнайтед. Някакъв инсерт ли е? Мисля, че да. Но точно не мога да ви кажа. Продължаваме нататък с втория път. Николас Джаксън за Челси. Деян Колушевски. Родриго Муньос. Фул. Нето. Пак Бернардо Силва. Киран Луис Потър. Андрес Перейра. Пак за фул. Жан Ринер Белегард за Улфс. Ред Крак Даймонд на Антони Гордан за Манчестър. Сигурно за Нюкасъл Юнайтед. И завършваме с Джаред Боуен. Явно Select Stars са последните карти във всеки един пак, предполагам. Продължаваме нататък. Интересничко. Николас Домингес, Nottingham Forest. Тоти, но не Франческо. Иса Каборе, Лутън. Матиас Йенсен за Брентфорд. Луис Майли, руки за Нюкасъл. Готино руки. Милош Керкес, руки, Борнемут, супер. Той и вече играч на Ливърпул. Това е, мисля, че White Crack Diamond на Данило. Nottingham Forest. Това е ред. Томас Камински, Лутън, руки. Още едно руки на Тим. Тук са 3. Да, тази значи е допълнително. Тим Ироекбунам за Астън Вила. И еквалайзър на Мойзес Кайседо за Челси. Данил. Първият интересен хит. Продължаваме с Джейкъб Брън Ларсен за Бърнли. Гилермо Викарио, Тотнъм Хотспър. Дуайт Макнил за Евертън. Алекс Скот руки
Фил Фолдън за Ман Сити, Арън Хики за Брентфорд, Родри за Манчестър Сити, Емилиано Мартинес, Астон Вила, Матеош Куня за Улфс и завършваме с Unstoppable Каоро Митома за Брайтън. За сега само един White Crash Diamond. Трябва да има поне една номерирана. Това не се лъжа. Джордан Пикфорд, Жан Ришер Белегард, Томас Камински, Миляно Мартинес, Мигел Алмирон, Майк Тресън, Рико Хенри, пак Мигел Алмирон, Калъм Уилсън, изкарах половината Нюкасъл тук. И това мисля, че ни е номерираната на Хи Чан Кланг. Не е номерирана, просто е рефрактор. Някакъв интересен стапъл. Последен пак. Тук дали ще има нещо интересно или не. Хюн Мин Сон, Луис Добин, Руки, Райан Кристи за Борнемут, Рос Баркли, Иво Чърбич, Данило, Нотингъм Форест, Мезанин, Каоро Митома, Майк Тресър, поне интересна карта на Ерлинг Холанд, и завършваме с Select Future Теден Менги или Менги. Това е от нас. Ако ключът ви е харесало, лайквайте, харесвайте, шервайте. Аз съм Боби. До следващия път.